Димитър Златанов, национал на Италия, вече на 33 години. Христо или Ицко, както му викат родителите, готов за битка да се изправи отново срещу Матей Казийски в финала. Какво ще се случи, ще разберем може би след час и половина-два, когато един от двата отбора ще спечели. Във волейбола няма равен резултат. Приятно гледане, аз съм Тодор Попов. С номер 2 Михал Рак от Пияченца започва двубоя. Пускане, хванато обаче. Вляво в червено са домакините, волейболистите на Пияченца и първата точка за тях. Състава на мачерата силен съперник с едно Мартин Лебъл, с 5 Валерио Вермилио, с номер 10 Матео Мартино, с номер 14 Родригао бразилеца, номер 15 Игор Омарчен, номер 16 Свидерски, либерото с номер 13 е Мирко Корсано. Без много сила, този път Златанов почти с гръб бе надигран в близост до мрежата и 1-1 точки. Състава на Пияченца, освен Христо Златанов, сега сервис на номер 10 Матео Мартино. Аут и 2-1 точки за домакините. Освен Христо, номер 2 Михал Рак, силният чех. Номер 2-6 Марко Меони, най-възрастният може би, разпределителя, изключително опитен. Това се хваща. Далеч над блокадата, обаче и зад крайната линия. Неуспешна атака на Христо от зона 6. 2-2 точки. Лео Маршал, знаете, с номер 7, силният кубинец в състава на Пияченца с най-много точки в четвъртия двубой. След него Христо Златанов. При 1-1 победи като гости сегашните домакини Пияченца спечелиха с 3-0 гейма и може би си подпечатаха визите за финалния двубой. На 20-20-19 волейболистите на Пияченца спечелиха третия матч и сега имат последен домакински двубой, който трябва да използват. Ако спечелят, се класират отново за финал срещу Тренто, както миналата година. Ако загубят, пети решителен двубой ще има в мачерата. Целите имена на отборите ги знаете. Лубе Банка Марке, мачерата, а състава на домакините Норд Меканика Пияченца, Копра Норд Меканика. Това са все спонсори, които дават пълното име на двата състава, но за по-кратко и по-разбираемо, по-разговорно ще ви казвам Пияченца срещу мачерата. Новица Бjelиca, Сърбина. Хубав сервис. Центъра на домакините, 202 см. Тук няма никой. Нова точка за Пияченца. Ето го. Леонел Маршал, кубинеца, 196 см, изключително атлетичен, отскоклив, много здрав физически. Отново Бjelиca 5-3. Бърза атака пред центъра, но нямаше сила. Отново Маршал от зона 4-6-3. Ето го този чудесен отскок. И по правата през рамо. Блокадата чакаше диагонал. Излага ги кубинеца. Отново сервис на Бjelиca. И отново хубав сервис, лошо посрещане. Бих казал чудесен сервис. В Свидерски, поляка, един от ветераните в състава на гостите. 7-3. Чудесно начало за Пияченца.
Ето го повторението. Подложи ръце Свидерски, но за съжаление лошо. Тайм-аут за Лубе Банка Марке Мачерата. Банка Марке е банката, виждаме в ляво. 4 поредни точки за Пяченца. Затова 7-3. Знаете, на 8 точка има техническа пауза заради рекламите. Анджело Лоренцети, старши треньора на Пяченца, ви е също много добре познат. Лоренцети на 45 години, от 2007 година в отбора. Преди това бил треньор на Падова, Модена, Верона, бивш треньор на младежкия национален отбор на Италия. 2006 година Лоренцети печели бронзов медал от Европейско първенство. Бялица със страхотна серия сервиси. И тук лоша организация в атаката на гостите. Закачих пръстите. Марко Меони ли беше, но няма значение кой. 4-та точка за Мачерата. Ето повторението. Да, Марко Меони, разпределителя на Пяченца. Свидерски сега. Да видим какъв сервис. Силен, разбира се, има го. О, чудесно! Чудесно организирана атака. Видяхте къде бе поднесена топката на филето. И вече техническата пауза. При същата разлика. Това е треньора Фердинандо де Джорджи. Tranquillamente con una posizione lunga di là. Vai ragazzi, teniamo una cosa, Marti. Отбора на Мачерата ще приеме евентуално в петия матч домакинството на решителния двубой, тъй като първи, трети и пети матч е предимството на този отбор, който в редовния сезон се е класирал по-напред, а това е отбора на гостите, така че Мачерата, ако измъкне днес победа, ще домакинства на последния полуфинален плейофен двубой. Серията на Тренто с Кунео, знаете как премина, без участието на Владо Николов. За съжаление, нашия национал, който миналата година бе съотборник на Матей Казийски, счупи пръст на дясната ръка и сега чак след 2 месеца ще бъде готов, поне така казват лекарите. 2 трудни матча за Тренто. 3-2 гейма, 3-2 гейма, като домакини, като гости. И без Владо Николов, наистина силният отбор на Кунео, на треньора Силвано Пранди, новият треньор на нашия национален отбор, не можа да се противопостави на миналогодишния и на сегашен европейски шампион Тренто. 5-9. Хубав сервис и добро посрещане. От зона 2 возене, но се оказва, че това е возене. Матео Мартино се оказа по-находчив. 6-9. Леонел Маршал опита технично, макар че имаше възможност да вкара един мощен удар. Знаем каква сила има той. Бърза атака през центъра, блокаут. Ето го повторението на Михал Рак, чеха. Той е един от най-високите, 205 см. 10-6. Маршал сега. Доста мощно, но аут. 7-10. Ето го Маршал. Да сега с променлив успех.
Един от най-силните, бих казал, в състава на Пьяченца, но няколко грешчици негови. Сега тук неразбирателство. Добре, че все пак топката бе прекарана от другата страна. Много мощна атака, но този път Матео Мартино аут. Някъде около 1 метър зад крайната линия. 198 см. Той е един от младите на 22 години в състава на Мачерата. Ето го. Сервис на Михал Рак. 11-7 и страхотна бомба. Много мощен сервис на 205 см 30 годишен чех. Ето го повторението в друга гледна точка. Точно в конфликтната зона. И либерото подложи ръце, но нищо не се получи. 5 точки преднина си е сериозна разлика за мъжки волейбол. Сега по-внимателно. Блокаут от зона 2. Успешна атака на Мачерата. И 8-12. Интересно е, че в редовния сезон двата състава си размениха 2 победи с по 3-2 гейма. Мачерата спечели като гост в Пьяченца 3-2 гейма, а прощавайте, 2 победи за Мачерата са и другия матч 3-2 гейма за Мачерата. Така че сегашното водачество с 2-1 победи за Пьяченца си е почти геройство, и то двата матча в Мачерата. Настъпи линията. Да, 3 метра. При опита за пайп веднага реагираха съдиите. 10-13. Хваната бе тази топка. Пусната. Сега силно Лео Маршал от блокадата. Далеч аут. Тук хубаво спасяване. Вдигане към Маршал и безпощаден. Кубинеца носи нова точка. 14-10. Сервис на разпределителя Марко Меони. Внимателен сервис. Хванат центъра на бързата атака. Сега и тук. Блок. Какъв остър диагонал. Сега вече никаква реакция за блокада от волейболистите на Мачерата. И виждаме чудесната атака на Пьяченца. Марко Меони на сервис. Аут. Жалко, много опитен. 36 годишен. Но и той може да сгреши. 11-15. Разликата се задържа на 4 точки. Сега сервис на Игор Омърчен. Това е един от най-опитните в състава. Харватин. Той имаше проблеми здравословни, но сега е в състава. От зона 1 хванат на блокада. Марко Меони. Пайп от зона 6 успешно. 16-11. Страхотна атака на Христо. Браво, Ицко. В редовния сезон, да ви кажа, Мачерата финишира на първо място с 19 победи и 7 загуби, докато отбора на Пьяченца бе пети с 17 победи и 9 загуби. Разликата 57 точки на 48, 9 точки разлика, но знаете, там точки се даваха по 3, 2, 1 и 0, в зависимост от това с колко гейма се печели.
При 3-0 и 3 на 1 гейма победа 3 точки. 3 на 2 гейма 2 точки. Загуба с 2 на 3 се печелеше 1 точка, така че затова се появяват и привидни разлики в класирането. Шампион от миналата година с 2 на 1 победи на финала. Тренто срещу Пяченца. Тренто стана шампион, знаете. Българският Тренто на Радостин Стойчев. Остана за сега само с Радостин Стойчев, с Матей Казийски и Краси Стефанов в състава. Смилен Мляков и Владо Николов отидоха в други отбори. Венци Симеонов също бе в състава. Сега в Вибо Валентия игра. Малко аут на Христо Златанов, иначе страхотна бомба за малко аз да стане. 12-16. Мощен сервис на Свидерски, 13-та точка. Ето го. Поляка с номер 16. Отново той. 3 точки разлика. И тайм-аут за Анджело Лоренцети, старши треньора на домакините. Състава на Пяченца, ето го Лоренцети, бе елиминиран в Шампионската лига от отбора на Смилен Мляков, отбора на Ченстохова, Полша. А пък шампиони, знаете, станаха волейболистите на Тренто. От това поредно интервю, знаете, колегите на Sky Sport в Италия си правят интервюта, до нас не достигат звук от тези интервюта. Миналата година в Шампионската лига отбора на Пяченца стигна до финал, загуби от Динамо Казан, който тази година игра като Рубин Казан. В Final Four, в полуфиналите, Пяченца победи Тревизо с 3 на 1 гейма, след това загуби финала от Казан, който пък бе победил полския Белхатов с 3 на 2, Динамо Казан, Пяченца 3 на 2 гейма. Пяченца поведе с 2-1, не можа да издържи и петия гейм тайбрека 15 на 10 точки за руснаците. Продължава битката с 4 точки преднина, вече 3 при този сгрешен сервис на Жоао Пауло Браво, бразилеца, 30 годишен, много мощен. Доста чужденци в състава и на двата отбора, на Пяченца повече. Испанеца Фаласка, опериран, контузен, Михал Рак, чех, Лео Маршал, знаете, кубинец, Жоао Пауло Браво, бразилец, Кристиан Дюнес от Германия, немския национал, 16 номер, Новица Биелица, сърбина, и другия германски национал с номер 3, Кристиан Пампел. Христо Златанов с въодушевление. Това, което ме притеснява, че играе с дъвка, има спортове, в които съдиите принуждават спортистите да махат дъвките, да не стане, ако е нежелателно, гълтане. 18-15 и сервис на Маршал. Грешка на кубинеца. Вермилио сега, разпределителя, 189 см, един от най-ниските на поето, Валерио Вермилио. Само 2 точки преднина. Христо хванат на блокада от зона 4. Вкара сила, но като че ли бе много близко топката до филето. Вдигната и блокадата се ориентира бързо. Само 1 точка преднина, 17-18 и отново сервис на Валерио Вермилио. 33 годишен, много опитен.
Добро спасяване и нова точка. Ето, че разликата е стопена. Равни 18. Сега сигурно ще се намеси Анджело Лоренцети с тайм-аут. Опит за блокада тройна и през рамо по правата резултатът е изравнен. Сега Леон Маршал има сигнал. Някой е докоснал най-вероятно Лебъл. Михал Рак, прощавайте. Чеха в центъра. От другата страна е в отбора на Мачерата е Лебъл. 4 поредни точки за Мачерата. И вече преднина от една. Хубава серия при сервис на Валерио Вермилио. В състава на домакините Данте Бонинфанте с номер 9. Смяна на разпределителския пост. Мощна игра на Лео Маршал от зона 2 и ново равенство, равни 19. Лубебанка Марке Мачерата е носител на Купата на Италия и за миналата, и за тази година. Тази година финал срещу Кунео 3-1 гейма. А на полуфинала Мачерата Пяченца 3-1 гейма. Кунео пък отстрани на полуфиналите Тревизо с 3-2. Изобщо класни отбори. Тук са се захапали кой да се класира на финала срещу миналогодишния шампион Тренто. Тайм-аут. За Фердинандо де Джорджи е почивката. Старши треньора на Лубебанка Марке от Мачерата. Михал Рак на сервис. Високият чех. Продължава с бомбите от начален удар. Тук много остра атака на Матео Мартино. Казах защото изплющяха някакви ръце и веднага се сетих за Владо Николов, който точно така пострада. Но това са рисковете на волейболистите. Естествено, че пръстите им са уязвими при силни мощни атаки от другата страна. Не става нарочно, разбира се. Дай Боже, по-бързо Владо Николов да се възстанови и да го видим пълноценен българския национален отбор. Там, където в дует с Казийски и другите момчета от това отлично поколение, водени от капитана Пламен Константинов, който, знаете, играе в Гърция. Да се надяваме, че ще играе и в Световна лига, и на следващото голямо първенство, така че да ни зарадва, може би, най-силния български спортен отбор. Тайм-аут номер 2 за Лубебанка Марке Мачерата. Тук имаше докосване на мрежата, да видим какво е отсъждането. Това е треньора на домакините Анджело Лоренцети. Ето го и другия Де Джорджи. 3 поредни точки за Мачерата. 2 преднина за гостите. 20-22. Пяченца изостава. Домакините, колкото и да поддържат своите, виждате 2 големи серии. 4, сега 3 точки за гостите. И много добра игра на Матео Мартино с номер 10, който сега ще изпълнява сервис. Началото направи една грешка, от тогава насам. Ето е втората във важен момент. 21-22, но така се играе. В края един лек сервис ще даде директно възможност за мощна атака.
Сега да видим Христо Златанов, който до тук има 4 реализирани точки за отбора си. Марко Меони, много опитния, отново на полето. И Христо греши, за съжаление, 21-23. Сега сервис на Мирко Корсано. Това е Родригало, извинете. Бразилеца. Един от големите. Центъра, бразилския, с 30 годишен. Тук битка в близост до мрежата и с много рязък удар. Леон Маршал. Ето го. Кристиан Дюнес, немския национал. 209 см висок волейболист с номер 16. Сега внимателен сервис. 22-23. Тук всяка грешка е фатална. Имаше блокада и 24-22. 2 геймбола за повеждане с един гейм. Гостите с по-силен финален спринт. Жоао Пауло Браво се готви. Смяна и в двата състава с номер 6 Андреа Бертолети. Хубав сервис. Но Марчен бе неутрализиран с хубаво посрещане и сега хубава атака по правата. 23-24. Новица Бjelица с добра проява от зона 2. Той на сервиса, но и това е геймбол. 23-24. Грасанов игра. Христо сяда. Смяна. Микеле Грасано. Сега много е важно този сервис какъв ще бъде. Слава Богу, влезе. Но това е края на първия гейм. 2 точки преднина. Гостите печелят след успешна атака на центъра Мартин Лебъл от Чехия. Промуши се топката през блокадата и първия гейм завършва в полза на гостите от Лубе Банка Маркия Мачерата. 25